И тази година основен акцент ще бъде показването на богатствата на културната институция. По силата на своето създаване, библиотеката в Казанлък е много интересна. В нейните фондове се съдържат уникални издания, които са с национално, а някои от тях и със световно значение. Изключително богати са колекциите от краеведска книжнина и редки ценни издания. В тази връзка всяка година библиотеката търси тематичен разрез за показване на това духовно богатство, разказва директорът на библиотеката Анна Кожухарова. Знаете, че по силата на своето създаване библиотеката е много интересна. В нейните фондове се съдържат уникални издания, които са с национално, а защо не и с световно значение. Изключително богати са колекциите от краеведска книжнина и редки и ценни издания. Затова всяка година ние търсим тематичния разрез за показване на това книжовно богатство. И тази година ще покажем на казанлъчни, на гости на града почти един месец възможностите на краеведския фонд с темата «Начало на музикалната култура в Казанлък». С адрес «Съвремието на Казанлък» е нашия призив за организиране на една съвместна виртуална фотоизложба от любители, защо не е професионалисти фотографи, на страниците на Общинска библиотека Искра във Фейсбук, която цели всички, които имат усета, които имат сърцето да почувстват красотата на Казанлък, на неговите културни забележителности, на историческите паметници, на природните дадености, да публикуват своите снимки и така, както пазим паметта, да изграждаме нова памет за поколенията, да отразим Казанлък такъв, какъвто е в очите на неговите граждани и на неговите гости. В края на месец септември ще бъде представена книгата «Морфология на въртенето» от Росица Ангелова, библиотекар в регионалната библиотека Светослав Минков в Перник. Екипът на библиотеката в Казанлък очаква и предложенията на колегите си от останалите културни институти за провеждане на общи инициативи в рамките на Европейските дни на наследството.